Здравейте! Току-що завърших тази праскова или кайсия персик. Персик праскова, амигуруми. И я снимам, за да я кача в YouTube канала ми. Валентина Псалтирова на кирилица. Розовият цвят. Много се радвам, че ми стигна. Бях изплела за модел малинки. Разплета го. Бях приготвила и ако не ми достигне една друга прежда, но слава Богу ми стигна. Ето какво представлява отдолу. Има си формичка специална, както е истинската праскова. Ако ви е харесала, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!